Просто от негово име и от ваше име да поздравим и българския шахмат и всичките тези условия, които се създават, хора като него да представят нашата страна наистина на световно ниво. Също и така искам да благодаря на всички спонсори. Така трудно бих могъл да ги изброя и се опасявам да не пропусна някой. Благодаря на всички спонсори, които са помогнали. Благодаря също така на моите асистенти, Атанас Колев и Валентин Луков. Също така искам да благодаря на всички шахматисти и колеги, които ме подкрепяха морално и така непрекъснато ми даваха кураж, че мога да успея, че е възможен такъв рекорд. Ами аз така лично за мен съм много доволен от постигнатия резултат и заради това, че успях да издържа както физически, така и умствено. Така нямах някакви особени проблеми по време на сеанса. Така чувствах, разбира се, известна умора така по време на сеанса, но лекарският екип също така ми помогна. И специално искам да благодаря на масажиста Иван Николов. Аз така бях впечатлен от така удивителната съпротива на моите противници. Просто особено накрая, нали, така като вече две трети от партиите бяха завършили и аз очаквах, че така някакси по-бързо ще тръгнат нещата. Изведнъж точно тогава срещнах една огромна съпротива и наистина това за мен беше удивително, как хора, които са стояли 7-8 часа и би трябвало да са уморени, не са професионални шахматисти, така се бориха с някакво така невероятно упорство и така успяха да ме победят в няколко партии и много партии завършиха наравно. И в това отношение съм оптимист и за бъдещето на нашия шахмат, защото тези деца, нали, които седяха по 10, по 12 часа и повече заедно с техните родители, с треньорите си, еми това е наистина нещо, което може да ни радва. Това от тези деца рано или късно ще се появат бъдещи шампиони, просто няма начин. И наистина има нужда така от едни такива силни състезания, които просто да им дадат тласък за тяхното развитие. И много се радвам, че така всичко завърши добре. И смятам, че освен за мен лично, за шахматен клуб Левски, за организатори, това е нещо много хубаво за цяла България, за всички. Мисля, че може да се гордеем само с такава поява. И добре, благодаря на всички. Готов съм да отговоря на въпроси. Дори сина ми искаше да участва в сеанса и тъста ми искаше да участва, обаче аз нарочно ги спрях да не играят, за да не ме обвинат в някаква шуробаджинащина. И тая гледна точка, те иначе искаха да играят. Ами, така хубаво стана за мен, нали? Иначе аз съм свикнал турнирите, обикновено сам ги играя и много рядко веднъж годишно с жена ми там играем съвместно някой турнир, един път или два пъти максимум годишно. Иначе, така като направих първия кръг, който беше втори въпрос, не, за час и половина беше мисля първия кръг, и когато го завърших и целият бях вир вода, нали, костюма ми тежеше, и аз това го бях решил даже преди сеанса, не по време на сеанса, и затова си бях подготвил антуки и маратонки. И след това ми стана значително по-лесно, нали, така да обикалям, да играя. И това си беше част от стратегията, нали, а пък иначе костюма
просто заради медиите да изтряваше и заради официалните лица, нали, които присъстваха на откриването и така, все пак за, за един имидж на шаха, там и снимките правят и така нататък. И това е. Колко ви те издали? Как се подкрепяте? Ами, главно вода, да, да, главно вода, ами така, някъде около 330 грама на всеки час вода, то не на всеки, така, през час може би, 3-4 кафета и това беше. И за истоки стих от протокал и нещо. Да, от протокал, това беше. Значи, по случая проявата беше замислена доста отдавна, тя по едно стечение на обстоятелството съвпадна с партията на Топалов, с сеанса на Топалов и Гатакански. Лично господин Георгиев може да отговори за себе си. Аз виждам своята роля в това, което няколко пъти вече споменавам. Създаваме нови възможности. Това е една нова възможност да реализираме друга проява, която да бъде на полза на шаха, на полза на представянето на България като шахматна сила, като школа, като, как да кажа, като традиция, ако щете, в това, че има изявени, има световни лидери в този спорт. Лично аз бих подкрепил подобни идеи и бих търсил тяхната реализация. Не е необходимо да съм патрон или някакви други титли. Със удоволствие бих подкрепил подобни неща, стига, пак казвам, да търсиме не само така чистия рекламен ефект, а да има общо, обществено полза. Ами, от моя страна няма проблеми. Ако трябва да... Ако получа покана да играя матч с изтъкнат силен гросмайстор и се намерят нали, спонсори, няма никакъв проблем да седна и да играя такъв матч или турнир, или било каквато и да е проява, която би могла да популяризира нашия шахмат с най-голямо удоволствие. Бих участвал. Става дума за една трите партии като дебют, които се доста и вие променяте дебют. Има ли стратегия в това? Ами да, да, има стратегия. Една част играх в открити дебюти в повечето партии, но имаше една част, където играх и закрити дебюти, нали? И първи ход Е4, и първи ход Д4. Ами да, аз бях обмислил нали, как най-бързо да атакувам царя. Това ми беше целта, за да може нали, все пак от 360 партии да ги намаля колкото се може повече още в самото начало. Нали. И именно това ми беше целта. Ако може до 15-20 ход да реша повечето партии. За да може все пак да останат по-малко партии, нали, защото след това става много часове и вече все по-трудно става да се печели. Това ми беше целта.